Айде. Сега, кажи си имената и всичко. Давай. Снимаме. Лъчезар Емануилов, Варна Дроудаун, дивизия Скейл, тренировка 26-2, квалификация. Идеално. 2 по 15. Така, вижда се. Тренажора. Тук ще се набираме. Айде, ети го тренажора. Така, just roll. Ето на калории. Добре. Айде. Лост? Да, една лост да видим. Трябва ли да следи разстоянието? Така, мисля, че ще имаш 10 секунди сега като натисна това. 15 са. Добре, 15, добре. 20 двойни снача, набирания. Добре, след 3, 2, 1 натискам. Имаш 30 секунди имаш. Добре, чакаме. Нищо. Сега, дишай. Ако трябва да направи 12-8 на тия, не ги направи всички наведнъж. 20 секунди. За да не ти гръмнат ръцете. Десет секунди. 5, 4, 3, 2, 1, старт! Дай. Браво! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, последно. 20 пуски. Време. 49 секунди. Имаш 51, 52. Айде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Една и 14. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 10, 15, 16, 17, 18, пръсти, пак. 19, 20, 21. 2 минути. Имаш време. Айде. Супер си. 22, 23, 24. Браво. Пати. Дръжкаш 2-3. Точно така. Супер си, супер си. 25. 25, 26. 27, 28, 35 секунди. Давай къси стръпни, ако искаш. 29, 30. Фащи веднага. 44. 31. Фащи, айде! 10 секунди. Айде да прави. 32. 33. 3, 2, 1. Почивка. Идеално. Вземи си сега въжето метално това. Имаш още минута и 45. Идеален 33 бъде. Аз съм вижда. Окей. Тук нагряването е хубаво бъде, як ти си високо, може да бъркаш много. Бъркай хубаво назад. Заборите, въжето само по време. Браво, Лъче! Дишай.
Че това ти е първа такава квалификация. Супер си. Заеби. Как е време? 45 3,45. Имаш минута и 10 секунди още. Служи си въжето и само тиш. Нема се панираш. Да. В смисъл, Нема се успокой панираш си. спокойно. Не. 35 долари. Провед. Тук са 3 рунда. Ще ги направиш през това. Ти трябва да почнеш с 100 единични. Първо въжето. Трябва да покажеш това после. Да, добре. Това ще го направим за мисля. Нали като седнеш? Като направи калориите, само трябва да отидеш да си имаш Не, първо, още в началото трябва да почнем от 0. 30 секунди имаш. Както в началото. Дишай. Давай, те си ги правиш съвсем спокойно. Так. Easy. Така да знаеш, че ще ти броя, но ще ти показвам с ръка. И имаме 10 секунди. 5, 4, 3, 2, 1. Айде, хващаме. Айде да покажем тренажера. Ето, почваме 0 и почваме. Дишай. Мощност краката. Точно така. Изчакай малко с гърба, не бързай с гърба, първо с краката бути. Точно така. Трябва да снима калории. Да. Като станат. Нали като ги направи? 34. Давай, ще Добре, започна. 35. Айде. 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 Добре.
8,36. Много изтърпване. Давай, давай. Долу издърпване. Издърпай дълго. Айде 10 минути. Оп. Айде 5. Единайсет минути. Айде, момче, айде! Давай. Айде, последни колко изпия. Айде, тука газ. Айде да видим сега. Дай, натиска. Газ. Just throw. Газ. Айде 0. Аре, лъче, искам последните 15 на макс. Мощно, изпирай! Дай му! Айде, доктор, айде, момче! Така, айде! Айде, газ! Яко така! Газ! Последния скалори, айде! Давай, айде! Давай, айде до края, айде коли са, айде! 5 колори имаш, айде! Айде до края, айде! Давай, дъпай! Айде, още 30 грама имаш, айде! 35. 3, 11.